ден всички! Аз съм в Клан. В този епизод ще градиме стени. Аз имам даже пари за Townhall 7. Хора, ще ми изкуши ли това нещо? Не знам. Съм много зле по стените. Мъчи ме стена или къщичка. Я Townhall. Всъщност, добре. Готово. 42 левел. Строя си Townhall. И през това време, каквито парички имам, те ще отидат за оградата. Промотнат. Хубаво. Вижте сега една атака. Ето тази база беше много странна. Вижте го. Вижте. Що за нещо е това? Първо чакайте. Вижте я много добре. Той може би иска. Така може би мисля, че не може да се сложи единица. Ама може. Чакай да го ускориме. Така. Аз го гледах, той го би на 100, а той умря като не видял. Вижте сега как ще умре. Бум! И така. Това беше. Що за тъпа база беше това? Просто не знам. Хора, ще чакаме още малко време, докато дигнем стеничките, защото това нещо ми изкушава. И така. Ще направим така. И ще отидат тук. Така. Но труп. И той какво иска? Ще направим една атака. Така. Супер. Супер. Аз винаги набарвам първо бомбите. Дайте. И така. Ако може... няма да успее. Сега. Накъде да му паднем? Айде от тук. Така, вече нямаме... Какво напипахме, хора, видяхте ли? Браво на тебе! Не се строихме перфектно, едва ли ще победа, ама... Не, то си личиш. Тук този клан е бая активен. Гадното тук трябва да давам. Не ми харесват те, дет ми дават. И това точно в центъра най-ме дразни. От раз го напипах. Ето тук.
Така. Сега пускаме всички вътре. Да удрят. Да млатат. Всичко. Да умира. Не, защо там отивате? Браво, бе, така как се сети да се върне? Тук. Имам един жив барбериан. Няма да оцелее. Така, тук може би ще победа. И... Да, супер. Взехме си ресурс. Така. Хора, това ще бъде всичко това клипче за днес. Това е втора част. Понеже ми изкуши купуването на Таунхауът, да си го апгрейдна. Това е по-късен епизод, ще прави награденето на стени. Само тая струва почти всички в момента голд. Така че ще го събера на макс, тогава ще правим епизода. То ще се видим пак. И това беше всичко този епизод. И пишете коментари, харесайте го. Скоро ще имаме Barbarian Knight или King там. Ще го имаме, ама с малко труд, с малко атака. Вече имам и heal spell. Ето. И това ще бъде всичко. До скоро!